Today's Between Master and Disciples, from the sacred text of the Universal White Brotherhood, The Two Paths and Descending Way, will be presented in Bulgarian, with subtitles in Arabic, Alexis or Vietnamese, Bulgarian, Chinese, Czech Slovak, English, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Malay, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Russian, Spanish, and Thai. Религиозното потекло на Всемирното бяло братство е основано от Петър Константинов Дънов от България, познат също като учителя Беинса Дуно през 1900 година. Учителят Дуно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко – в камъните, в растенията, във водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на ахимса или ненасилие, учителят Беинса Дуно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство от извадки от лекции на учителя Беинса Дуно, озаглавени «Двата пътя» и «Пътят на извисяването», произнесени в България на 31 юли 1932 година и съответно на 23 юни 1942 година. Два пътя има, по които ходят всички живи същества на земята. Пътят на хляба и пътят на водата. Първия път се казва глад. Вторият път се казва жажда. Хлябът посещава само гладните, а водата посещава само жадните. Хлябът и водата представят реалната страна на живота. Следователно, когато животът иска да се появи, да стане видим, той се проявява като хляб и като вода. Когато животът отива на гости, той се облича в дрехата на любовта, която се казва хляб и вода. Щом гладният види живота, облечен в дрехата на любовта, той се облича тази дреха и се облича в нея. И тъй, хлябът и водата са реалната страна на проявеният живот. Без тях животът не може да се прояви. Друго яче казано, без хляб и вода, животът не е достъпен за живите същества. Живее само този, при когото хлябът и водата присъстват. Расте и се развива само този, при когото хлябът и водата присъстват. Затова именно Христос е казал: «Аз съм живият хляб, слязал от небето, и живата вода, която извира от човешките сърца». Когато беше распнат на кръста, Христос каза: «Жаден съм» и поиска вода. Той поиска това, чрез което животът се проявява. В един от стиховете на Евангелията е казано: «Там имаше съд сложен, пълен с оцет, и войниците напълниха гъба с оцет, обвиха я с исоп и принесоха я на устата му. И като прие Исус оцета, рече: „Свърши се“, преклони глава и предаде дух». Защо умря Исус? Защото не му дадоха вода. Казвам, добрите мисли и добрите чувства са водата на живота, живата вода. Лошите мисли и лошите чувства представляват оцет, от който всички умират. Който пие оцет, той непременно ще умре. Добрите постъпки са хлябът, живият хляб. Лошите постъпки представляват обикновения хляб, от който хората умират. Защо хората умират от този хляб? Защото този хляб лесно плесенясва. Следователно, не пие ли човек само от живата вода и не яде ли само от живия хляб,
и него ще сполети това, което сполетя и Христа. И в края на краищата и той ще каже: свърши се. Русата, която слиза нощем, дъждът, който слиза денем, носят Божиите блага, благата на живота. Всяка добра мисъл и всяко добро чувство и желание са руса, която слиза нощем. Всяка добра постъпка е дъжд, който слиза денем. Ако приемеш русата и дъжда, ти ще бъдеш радостен и весел, като малките тревици сутрин и вечер. Ако приемеш русата и дъжда, ти ще мязаш на отборен цвят, който завръзва плод и озрява. Ако не живееш добре, ти си подобен на Пилат, който распна Исуса. Ако не мислиш добре, ти си подобен на един от войниците, който изплете трънен венец и го положи на главата Исусова. И най-после, ако не постъпваш добре, ти си подобен на един от служителите, който даде на Исуса оцет да пие. Когато Божественото в тебе умре, и ти ще умреш. Когато Божественото си замине от този свят, и ти ще изчезнеш. Защо распнаха Исуса? За да се видят хората какви са и доколко изпълняват Божия закон. Защо умря Исус? За да покаже на хората какъв трябва да бъде истинският човек, човекът на послушанието, който и от смъртта не се бои. В заключение на всичко говорено тази сутрин ще кажа следните мисли. Дето любовта присъства, страхът остава отвън. Дето е животът, любовта се изявява отвън. Когато човек се облече с дрехата на любовта, с него всичко се свършва. Той или се ражда, или умира, или се погребва, или възкръсва, или расте, или изсъхва. Когато човек живее, светлината идва. Когато човек умира, тъмнината идва. Светлината представлява живот, който идва. Тъмнината представлява живот, който заминава. Добрите мисли, добрите чувства и желания са лъчи на светлината, които носят храна за живота и за душата, която слиза на земята. Добрите постъпки са лъчи, цветове на светлината, които носят живия хляб за душата, за да познае този, който я е родил. Божественият свят е светлина, свят на ред и порядък, свят на вечна божествена хармония, която светлите души разнасят из Вселената, създадена от Бога за проява на Неговата слава и величие. Свят без светлина е свят на безпорядък и безредие, свят, който се нуждае от Божествената ръка. Светът на безводието и светът на сухотата е свят, който се нуждае от Божия мир, от живота на радостта. Използвай услугите на малките случки в живота, за да направиш добро. Използвай услугите на малките случки, за да постъпиш справедливо към своята душа, която носи бремето на всички души. Използвай услугите на малките ежедневни случки в живота, за да проявиш своята разумност. Само така душата уяква в доброто, в справедливостта и в разумността. И най-малката случка дава подтик към доброто, което иде от Бога. Най-малката случка дава подтик към справедливостта. Най-малката случка дава подтик към разумността. Всяко нехайство към доброто, към справедливостта и към разумността е причина за страданията в човешкия живот. Страдаш, защото си нехаен към доброто. Страдаш, защото си нехаен към справедливостта. Страдаш, защото си нехаен към разумността. Напусни калния път на живота, дето всичко е в мъгла, и тръгни по възходящия път на любовта. Не презирай малките цветенца, които срещаш на пътя си, не презирай росните капчици, които виждаш по завяхналите листа. Не презирай цвъртенето на малките птички, които се разговарят помежду си. Не отхвърляй и най-малката песен на светлината, която весели твоята душа.
не отказвай услугите си на малкия бръмбър, който бръмчи около тебе и се моли. И когато кацне на коляното ти, поглади го и му кажи: благодаря ти за малката услуга и за малкото благо, което ми носиш. Благодари не за хапливите мухи, които хапят, но за малките бръмбърчета, които милват. Хапливите мухи са лошите хора, а малките бръмбърчета – добрите хора. Говори ясно и отчетливо, не бъди гъгнив. Всеки човек, който не знае как да постъпва, е несретник. В света на доброто и на злото, в който живееш, избирай първо доброто, а после карай злото да слугува на доброто. Не свързвай приятелство с злото. То е най-тежкият товар, който можеш да понесеш. Най-тежката работа, която можеш да свършиш. Най-трудното учение, което можеш да постигнеш. Най-големите изненади, които можеш да срещнеш. Злото има само един приятел – любовта. Запознай се първо с приятеля на злото, с любовта, а после и с самото зло. Не бутай огъня с пръст, но с дилав. Светът на доброто и на злото е божествен свят. Не влизай преждевременно в този свят. Там не ти е мястото. Докато не разполагаш съзнанието и силите на напредналите и разумни същества в божествения свят, ти всякога ще страдаш. Страдание, което не може да се използва, е спънка за душата. Страдание, което може да се използва, е подвиг за душата. Радвай се на малките блага, които Бог ежедневно и непреривно ти изпраща, за да се укрепиш в пътя, който води към любовта. Когато влезеш в пределите на любовта, тя ще открие пред тебе красотата на божествения свят. Без любов, божествените блага са непостижими. С любов, божествените блага представляват нишки, от които целият живот е изтъкан. Духът е онзи, който със своята светлина тъче добрия живот на човека. Ходи в светлината на духа, за да те благослови Господ. Използвай допирните точки на светлината. Използвай възможностите на светлината. Обръщай внимание на най-малкия лъх на светлината, за да откриеш незнайните пътища на живота. В тях се крият Божиите радости, които слизат от небето. Земята е мястото на Божиите съкровища, от които ти се ползваш ежедневно. Там и прахът е толкова ценен, колкото и златото. Думата прах е смислена. На български тя има две значения. Съществителното прах и глагола прах. Човек пере, за да премахне праха. Всяко напрашено нещо трябва да се изчисти. Думата прах е свързана с понятието чистота. Думата чистота пък е свързана с божествения свят. Значи прахът води към чистота, а чистотата към божествения свят. В разумния свят прахът е ценен както златото, както скъпоценните камъни, както сладките плодове, както чистата течаща вода. Прахът е перото, с което е написан земният живот. Ако го обичаш, той е единен. Ако не го обичаш, той се разединява и ти създава мъчноти. Не презирай мъчителя си. Обичай го, защото чрез него ти ще се върнеш при Бога. Работи съзнателно и разумно върху себе си, за да се справиш с праха и да се освободиш от него. За предпочитане е да се справиш с праха, отколкото да заемаш най-високото положение в света. Да царуваш без да си се справил с праха, това е суета на живота. Да царуваш след като си се справил с праха, ти си в радостта на живота. Ако се радваш, много е прахът в живота ти. Ако скърбиш, малко е твоят прах. Прахът пее своята песен на живота, от чието частици е произлязал той. Посрещайте с радост Словото Божие, което влиза във вашите души. Словото Божие носи божествените блага. Каквото и да се случва в живота ви, добро или зло, радвайте се. Бог ще превърне всичко на добро. Там, дето е Бог, смърт и живот са едно. Пребъдвайте в Бога, за да пребъдва и Бог във вас. Изучавайте ценните думи на любовта. Изучавайте Словото, което идва от Бога.
За нас беше удоволствие да бъдете с нас днес, за между учителя и учениците. Моля, останете за планетата Земя, нашият любящ дом, веднага след важните новини, тук по Supreme Master Television. Нека животът ви бъде пълен със светлината и любовта на небесата. It was a pleasure to have you with us today for Between Master and Disciples. Please stay tuned for Planet Earth, our loving home. Up next, right after Northward News, here on Supreme Master Television. May your life be filled with the light and love of heaven. For more details, please visit www.suprememastertv.com/BMD.